Екоучилище, екомисия, в иновативна гимназия с ековизия, с зелена класна стая, ярка светлина, с проект за нашата чиста страна. Слънцето свети, сърдито пече, от фотоволтаична централа ток тече. Енергия чиста от всякъде правим, проекти, мечти и успехи желаем. Зелена класна стая, свеж плъх е там. Учим, творим, създаваме с план. Оранжерии пълни със свежа храна, домати, салатки и други чудеса. Кокошки щастливи снасят иновативни яйца, зайците хапват биологична екотрева, рибите плуват в бистри води. Пречистваме въздуха, пазим водата, информираме хората с пейката свята. Ученици с мисия, няма шега, в ръцете ни е бъдещето на нашата земя. Екокодът в сърцата гори, екологично насочени ученици, с грижа за природата, иновативна гимназия, променяме света с нашата фантазия.